Много често ме питате, Крис, дали да сложа добавка за това или за онова. За горивната система, за водната система, как се отразяват, препоръчваш ли, не препоръчваш ли и така нататък. Много често казвам, че това са излишни работи, но нека ви покажа какво се случва и защо не са адекватно нещо добавките и как ви вкарват в преразходи. Тоест, оправят моментно проблема, но за бъдеще вие взимате кредит от бъдещето, за да оправите моментния проблем и съответно много скоро след това бъдещето идва и вие започвате да давате много големи суми, за да поправите щетите, които е нанесла конкретна добавка. В момента сме с една охладителна система. Нека видим какво се случва от добавките. Добро утро на всички! Така, първото нещо, което виждаме е, че казана след добавката буквално не става за употреба. Виждаме едно покритие като ръжда в целия казан. Лошото е, че това покритие се наслоява в цялата охладителна система, запушва радиатора на парното, след това се демонтира табло, за да може да се замени. Тук говорим за сравнително нова кола, т.е. не за кола, която е на 20 години. Нека видим какво е станало с металните елементи по нашата охладителна система. Не говорим за гумените, защото те са в по-трагично състояние. Ето виждаме вътре какво се случва. Добавката е разяла боята на нашето водно съединение и съответно всичко това започва да се дистрибутира по нашата охладителна система, запушвайки отделните елементи. Нещо, което е недопустимо. На практика всичко, което бутнеме по охладителната система, трябва да бъде заменено, защото виждаме, че вече е повредено. Така че, ако се чудиш да сипвам ли добавка, за да оправя теч на радиатора, да сипвам ли добавка, за да подобря качеството на горивната система и така нататък, винаги си напомняй, че отговора е, че взимаш кредит от бъдещето и в някъде в близък план те чакат големи разходи за това, че си сипал добавка и си спестил моментно някакви неща. Така че това е отговора на въпроса да използвам ли добавки в моя автомобил, в различните системи. Ако това видео е било полезно, сподели го, нека стигне до повече хора и нека повече автомобили останат здрави.